аре ще гледаме както са. Ох. О, мой... Брат ми, сега понеже си тук, моля се, не ги преди тия неща, брат. Дори за контента някъде ще си изядеш яко боя, да знаеш. Не забравяй, че всеки си намира майстора. В смисъл, да, фън е, но не е worth it. Съсед. Виждаш ли знамената горе? В смисъл, тук това го разбирам, нали? То морш, не знам защо ти прави някакъв проблем. Погледни го. То беше кръгло. I'm not recording you, why you say what the fuck, you... То, тая, братле, специално може да я намерите в зоологическата градина, в сектора, където има повече, братле, такива басейнчета малки. И най-вероятно прави нещо от сорта на... И накрая да ти вика what the fuck и някакви такива работи, малко несериозно, брато, често казано. Ugly bitch. You're fucking ugly, бе. Тъс, какво се повярва, бе, брат? Мисля, че я гледам, аз покавам знамето, тъс просто ли, каква е? Shaking, бе. Why you shaking, бе? It's no problem. 500, bro. Бата е тук, нали, моите уважения към теб специално, брат. Обаче помня какво каза тук за момичето. Аз по принцип не съм от много спокойните хора, когато става въпрос за приятелка и така нататък. И гарантирам ти, че имаше един шамар от мен. Целувки само. Yeah? Listen. I make offer one time. One time offer. Show, бе, show yourself, бе. No angry. Oh. Bro, listen, bro. You see me, Tommy Highlifer here. Tommy Highlifer here. Tommy Highlifer under. I have cash, no problem. How much money to take your girlfriend home with me? No angry, bro. No angry. No angry. Bro, no angry, bro. Bro, no angry, bro. No angry. Bro. Tommy Highlifer, бе, брат! Tommy Highlifer, бе, брат! Кой? Oligophreny bowl. Булит! Арпи, благодаря ти, братко, за 30 бит. Томи, не, братле, аз ще си направя емоджи, братле, на което ще пише Tommy Highlifer. Give me box, I go. Give me box and I go. Bro, sorry, bro. Виж какви хуи забия изкарал, натурални, не като ние там в Ергена, братле, където усмивката им е по... Аз съм ви казал, че е по-светло от бъдещето ми, брат. И това поне е натурално, бате ми. Уния там всичките с някакви бели, братле, като отварачката ми, гледай. Колко е такива бели зъби, брат. Тия, баш ли ме, брато? Това не съм го гледал, чакай малко. Що му снимаш газа на това, бе? Този добре се е постригал. Да, окей, добре. ОМГ! Чакайте, Мърбето ми пише. Мърбето няма паспорт, трябва да пътува за Италия, само че за да стигне до Италия трябва да мине през Англия. А за да отидеш в Англия, вече ти трябва паспорт. И сега ми пише... Значи преди няколко часа ми е писал, качим ли се в самолета, няма драми, оттам ще ни пратят направо в Пиза. Смеещи се личица и сега първото съобщение отдолу, не мина паспорта. Чакай да вика. Бате, сега ако го върнат на обратно, ще умра от смях. Ле. Тъпак. В България е, чакай. И тримата не са се качили, братле. Единия е можел, другите двама не са могли. GG. Ей! Ей, Дилър! Дилър! Ей! Ей! Сърцето, брат. Брат, като кажеш дилър, нали знаеш, че... Как ти да? I get subscriber!
Don't look me angry. I'm a Mazen fighter. Yuri Boyka. I very good fighting for you. To sputečnik drago je. Hey! Oh, sorry for screaming. Do again. Всички маги. Ще правим, брат? Твичкон. Ще го побъркам, драго, направо гавринг, човек. Ми ако те цепна един път, дали няма да паднеш от колелото? Oh, this girl very likes me, bro. Very... Oh. You watching me, бе? Why you watching, бе? Иска трясканица. Не мога, братле. Не, ти си пълен идиот, бате, често ти казвам. Макар че трябва напомпил устните, брат. Изглеждаш, що горе нещо, а? А тя смекат натуралката, бе! Я чуйте, бе! Чуйте, бе! Тя се смекат натуралката, бе, брат! You very like me? Yes? Я виж какво пише тук, бе, както с Томи Хайлайфър. Yeah, I know. I would like to have a tall cup of white chocolate with coffee, please. The name is Kur. Omi. Can I try your hat, please? Yes, sir. Run. YouTube? Yes, German YouTuber. You're a German YouTuber? No, I don't. Oh, because I'm a YouTuber also. Look, you see how many people watching? Okay, yes. You want to say something? They're here. Okay. And you come here to shopping? Schweiz? You're here for shopping? Yes. I come from Germany. Are you alone here or with some... Yes, no, with wife and Okay, sorry. I will leave you. Thank you very much. So I don't want to stress you, know, if your daughter come, you know, maybe sometimes problem, maybe да я харесам, да я изчукам пред тебе. И тъй. Okay, so I go, no? Thank you very much. Bye. Atau duduk aja dulu sini. Моите патенца! Айде! Sorry for screaming, sorry. Sorry very much. Why are you screaming, bе? Why laughing? И моите казват, брат, като са на последния етаж, то най-яките путки са за тебе, брат, на седмия. И аз на спринт, цак, катера, брат. Бягам, качвам се на седмия етаж, вече умрял направо, задишан. Качвам се горе, брат. Една стои, брат. Бате, без някакви такива работи. Бих го пребил, не знам си какво, но що моля, си без тия... Направо се вижда цепката. И седите, брат. Гола тук, нали? И викам, тъся моята путка, направо скачам, спика на сурогата напред, влизам, брат. Влизам, какво става, брат? Ще влизам и отивам, пригръщаме тези тюни и ще пия за цицката. И викам, let's go. И брат, тъс като стана. Тъс имаше хуй, брат, от тука до тука. Ей такъв. Ако ми го набабани, брат. И ти казвам, но и бягам по стълбите, брат. Цъка надолу, брат. Кой да търся моя да го запуквам, брат. Иска да ме опъдат, бе, луд. Скрим! Това The Weeknd ли е? Форми, бе, скрим! Скрим! Скрим, бе! Абе, скрим, бе! Скрим, бе! Like, share and... Yes, bro! Скрим, бе! Абе, скрим, бе! Yes, bro, hey. Bro, I'm alpha, bro, they beta, man. Hey, bro! You speak English? Yes, I'm on live stream. No problem, yes? I want to wash a little bit. Can you give me? I want to wash.
Да няма баниране. Да не сме банирани, брат. Да спуткама искама, виж. Искама, брат, държи с мъжи си се държи, ма иска, брат, не разтопи се хармониката, брат, иска да свира на хармониката. Видях си ли, бе, брат? Иска да я прави на хармониката. Леле, какви работи, брат. Не ми казах си дали мога да вляза в магазина, бе, брат. Thank you very much. Give me hand, бе. Give me shaking, bе. Thank you very much for info. Yeah. And I see you next time. Yes, I come here. I call you if I need problems. Yes. Okay. Okay. Very good. You know where I can have massage here because my back hurts. That's why I sit a little bit here. You know. Where you can have what? Massage on my back. Oh, I wouldn't know. I pay cash, no problem. You're a monk, I wouldn't know. You do massage? No? Because you're very beautiful for me. Yeah, but I wouldn't know. Because I like you, you know? No, I'm honest, you know? And I like you. You do me massage? Hello? You play CS, bro? What? CS, you play CSGO. Fortnite? No, What you play? nothing. What do you mean nothing? Games on computer. No, nothing. You know what is this? No, yes, Twitch. You know who is this? No, yes. Who is this? People are watching. Yes, but how much? 300 cents. Ah, why you don't play games? Because I don't like games. You alone here or friends? No, I won't play that. Not fighting, yes? No fighting. But no, your father not fighting me, yes? What? Your father is not angry at me. No? Yes. Why yes? No. Yes, bro. No. Bro, your father not fighting me. Yes. You angry or no? Yes, he's very angry. Oh, I go, bro, sorry. He's gonna kill you. No. Bro, I angry, man. Tell him I'm good guy, man. Okay. Yeah, and you want to say something to this? Follow this guy and follow my Instagram. You know, Това мърбето ли е, бе? Братле, има също яки и размер. in the store, what you put in the down corner on the right? Support a creator, what you use for support a creator? No, support a creator you use 4A, 1A. And you buy battle pass, bro. It's very... Yes, bro, yes. Easy, bro, easy. Oh, that's hot. That's hot. Какъв е този нос? Какъв е този нос? Абе, аз кактус ли съм? Какъв е този нос? Та шак си прави кактус! Кур. Просто. След тия два клипа мога съвсем спокойно да отида да си легна, братле. Чай, защо почна да слави трифама в тия?